Здравейте! Днес ще ви представя примерен урок по бизнес английски, подходящ за професионалисти, владеещи английски на ниво B1 до напреднали. Първо ще ви запозная с различни теми, част от които може да изберете по време на своето обучение, в зависимост от вашите професионални задължения. Започват се с общи теми, като поздравления, сбогуване, представяне, малък разговор, приключване на телефонни разговори, бройни и редни числа, дати, изрази за време, ваканционно време, цени, заплащане и бонуси, видове професии, видове работа, стигане до работа, умения и квалификации. Също така, продуктови детайли, продажба на продукти, проблеми свързани с продажбата, телефонен и имейл етикет, видове срещи, етикет за бизнес срещи, правене на презентации, управление на времето, преговори, обслужване на клиенти, правене на резервации във връзка с пътувания и необходимости по време на пътувания. Други теми включват фирмена култура, бизнес в различните култури, стилове на мениджмънт, изграждане на екип, производство, маркетинг, финанси, продажби, стандарти за качество, постигане на съвършенство, бизнес стратегии, конкуренция, иновация, глобална икономика и глобална търговия. Всички тези теми включват упражнения за говорене, четене, писане и слушане, както и автентични видеоматериали. Тук ще се запознаем с видео, като ще отговорим на част от въпросите, които са свързани с него. Обикновено по време на урок пускам цялото видео, сега ще слушаме само за първите два въпроса. Question 1. Обикновено четете въпросите вие, това е вашият reading practice. What does an auto assembly line run like? A parking lot. B, a well-oiled machine. C, a company. 2. What happens in a briefing? A, certain principles are laid out. B, each team changes their principles. Or C, everybody does the same thing. An auto assembly line runs like a well-oiled machine. But if you're not used to it, you can be easily overwhelmed. Our day begins just as the sun is peaking above the horizon. But you know what? This parking lot's already crowded. The people who work here have been here for a while. In our briefing, certain principles are laid out. Your team does decide how you do the work, but once that's decided, everybody does it the same way. Qualities of Okay, so what does an auto assembly line run like? Well, like a well-oiled machine, they said. What happens in a briefing? Certain principles are laid out. Check, these two are correct. По-нататък, в темата за маркетинг се разискват следните въпроси на английски язик. What is the best marketing campaign you can think of? What makes it so good? Примерен отговор, който учещия може да даде с моя помощ и мотивация, както и обратна връзка. The best marketing campaign I can think of is by Adidas. Their adverts, including the line Impossible is nothing, are really inspiring. It makes us all dream of what we can achieve and encourages us not to give up when things are difficult. Question 2. What qualities would a good marketing employee have? Example question, example answer. A good marketing employee must have a good imagination, but also understand the people they are trying to sell their products to. И тук има автентичен текст, който е мемо, имейл. Има и упражнения за слушане. Част от които съм разглеждала в други видеа за други професии. За повече информация моля, обадете се на моя телефон 0876 957 021 или ми изпратете имейл на eslforpros@gmail.com и може да прочетете целия комикс в моята публикация. Приятен ден! Goodbye!